Здравей ты, чуваме се, окей. Виждам много познати лица. Така, аз съм Геннадий и ще говорим за вътрешните фактори и за това какво ние с наши усилия, с работа на сайта можем да направим за по-доброто си. Защо е толкова важно? Предполагам, че всички присъстваха на лекцията на Мария Морева сутринта от Google, която успя да ви разкаже точно защо е важно сайта да е окей. Аз ще се опитам да покажа малко по-разширено нещата и за това как ние ги виждаме и как се опитаме да изчистваме грешките в сайта, което естествено води съответно свои ползи. Единствено да питам, за да придобия представа кой оптимизира сайтове, т.е. SEO като оптимизатор. Така, кой е готовно представител на бизнеса, има си свой бизнес и свой вебсайт или ще има свой вебсайт. Да започнем. Аз съм Геннадий, работим за SEO агенция Optimization BG с 5 години опит в класиране и оптимизация на вебсайтове и доволни клиенти. Това са наши клиенти. Част от нашите клиенти са презентирани тази страница или вебсайтове портфолио. За какво ще говорим? Ще говорим за, естествено, за SEO, конференция, за вътрешни фактори, малко външни фактори и поведенчески. Само точно ще ги дефинираме какво са, защо са. Какво е SEO и какво е класиране? Това е една комплексна работа, насочена за заемане на по-добри позиции в търсачките от ваши, наши, чужди сайтове. До какво води? Естествено, това води до печалба, бизнес изгода, в резултат на посещение на целеви потребители. Кратко, хората посещават сайта ви, търсики по ключови фрази, които са свързани с вашия бизнес и съответно правят съответната конверсия. И вече зависимо от това дали предлагате изгодни условия и качество на обслужване, съответно процента на конверсия се увеличава или се намалява. Какво можем да направим ние, както и вие, както и всички, когато оптимизираме един вебсайт, два вебсайта, 20 вебсайта, няма значение. Ние можем да въздействаме на външни и на вътрешни фактори, т.е. да работим с нашия сайт, това, което наистина може, защото това е в наши ръце, това е наш вебсайт. Може да въздействаме на външни фактори. Тук няма да споменаваме за линк-билдинг, за хард-билдинг, за линк-мрежи, покупка на линковете. Естествено, няма да става без това нещо. И евентуално въздействие на поведенчески фактори. Това са типа въздействия. Какво представляват вътрешни фактори? Това е комплексна работа върху сайта. Върху сайт, около сайта, зад сайта, над сайта. Вече зависимо от кой какви функции по сайта изпълнява. Това е работа с домейна. Той да отговаря на бранда, това може да са някаква домейна, имаме някаква магазина. Работа с сървъра, т.е. ние се грижим така, че сайтът е нон-стоп онлайн, да може всеки потребител 24 часа в денонощието да си отвори сайт и да си направи съответния, да си намери съответните въпроси, отговори, които иска да разреши. Външни фактори, това са линкове. Линкове, препратки към нашите сайтове или социални сигнали в съответните социални мрежи. Поведенчески фактори, това са посещения. Посещения и анализ на посещенията, точно какво посетители правят в нашия сайт. Колко време прекарват в сайта, какъв е балансът, процент на отказ, колко страници преглеждат, какво правят, кога поръчват, кога не поръчват, защо поръчват и така нататък. Това са все поведенчески фактори, които се свеждат към една такава обща теория, web анализ. Комплекс от вътрешни, външни и поведенчески фактори и въздействие върху тях формира един SEO процес и това фактически е работа по всеки един SEO проект. И така, какви вътрешни фактори ще се опитаме да разгледаме? Някои от тях, не всички. HTML код и тагове. Едно от важните неща, специално за тази точка ще разглеждаме колко е важна валидацията на кода, колкото може би странно да звучи за мен. Каква е ролята на тайтъл и как е добре да се формира той за всяка една страница, за хаш на хаш, тагове също така, форматиране на текст, т.е. как е повърхностни неща, защото със сигурност не говоря за копирайтинг и със сигурност някои неща ще се покриват с лекциите на други лектори. И така, ще разглеждаме и текст, и не само обем, и наситеността на ключови думи, но и това колко е уникален той, колко е полезен за потребителите и важно е да не се дублира. Значи, дублирането на съдържанието ще разглеждаме много, защото практиката при нас показва със сигурност при другите, че откриване на дублирано съдържание и премахването му отнема адски много време. Само да се намери и да се формулира значи. Оттам нататък отнема още повече време, за да се реализират тези промени от програмиста. Сървър. Това са нещата от сорта на кодове на сървъра. Точно дали страницата връща 200 ОК или 404 Ego или пренасочена с 301, 302 Redirect или други. И инструкции за робота, примерно роботите, за какво отговаря, какво да се пише, дали да се пише. URL, как изглежда адрес на една страница, колко е дълъг, колко е уникален и едно златно правило, една страница, един URL. Тоест, ясно е, че не може едно и също съдържание, една и съща страница да постъпва на няколко, повече от един или повече от два адреса. Тогава става въпрос за систематични грешки. Времеви променливи, това е възрастта на сайта, възрастта на домейна, колко често се добавя ново съдържание, колко често се обновява съдържанието на стари странички. География, това е къде точно се намира нашия сървър и дали е правилно зададен региона на вашия вебсайт, в случая ако домейна е .com, вие искате да насочите за България или за някаква друга държава, е задължително в Google Webmaster да се настрои регион. Линк структура. Това ще рече, че точно ще гледаме дали сайтът ви е правилно структуриран, така че е достъпен, да е достъпен за потребители и хората да могат лесно и бързо да намерят търсеното от тях съдържание. CMS. Ще споменавам CMS специално за някакви специфични грешки, които примерно Wordpress генерира или използвате някакъв CMS, който е писан специално за ваша поръчка, евентуално за някакви грешки, които трябва да търсите. И ресурси и инструкции за търсачката. Това отново работа с роботството, сайт XML и перманентна работа с Google Webmaster. От сега нататък ще ви кажа, че Google Webmaster трябва да се преглежда за грешки, ако може поне лична седмица. Със сигурност ще намерите нещо от тези. Вътрешни фактори, защо реших да говоря точно за това? Защото в последно време ние основно отделяме адски много ресурси и включително времеви, както и финансови ресурси за това да въздействаме върху вътрешните фактори. 2.1 на Webendel в SEO. Страшно много време, а най-добре да се прилага перманентно, т.е. винаги да се работи по сайта. Под една или друга форма. 80-20, както беше показано в програмата, това може да се каже, че има естествено изключение, дори 20% работа, професионална, качествена работа за вътрешна оптимизация, ще ви дадат 80% резултати. Но ще ви кажа, че си струва. Това е една от картинките. Няма много картинки в слайдове. Те са 3. Това е един резултат от перманентна работа върху сайт. Тук сайтът е стартиран от самото начало, юли 2011 и до декември 2011 говорим 10 000 посещения дневно. Това е един наш проект, с който много се гордеем, който дори днес беше показан като пример в микроформатите в слайда на Мария Морева. Какво правим ние? В принцип, препоръчвам, просто споделяме какво правим ние по време на, преди да почнем да оптимизираме. Значи, първо, това е ключов на анализа. Анализ на ключови думи. Следващото нещо е анализ на конкуренцията. Първо определяме ключовите думи около нашия бизнес, какви търсения имат и да изберем от горе до долу в Google AdWords Keyword Tool. Си избираме релевантни за нашия бизнес ключови думи. Оттам нататък започваме да гледаме как и какви сайтове има нашата конкуренция. След това разпределяме ключовите думи по всяка. Назначаваме. Ето, за тази ключова дума отговаря тази целева страница. Ако имаме много ключови думи, трябва да имаме много целеви страници, защото не става да напълним една страница с 10 силни и тежки ключови думи, даже и с 2 не става, ако не са близки семантично. Така че най-добре, когато работим с една силна ключова дума, то за нея да отговаря една целева страница. Ако имаме други ключови думи, съответно се стараем да правим страници за всяка силна ключова дума. След това започваме да пишем ТЗ, е техническо задание. Техническо задание за написване на текстове, т.е. казваме, че тук трябва да се коригира текст. В тази целева страница трябва да се коригира текст. Трябва да се добави или трябва да се махне. Или ако дублирано, настояло да се да напишем. След това започваме одит на вътрешни фактори, които ще ги разгледаме тук. И след това се формира техническо задание за оптимизация. Генерираме тези два отчета и го предаваме на клиента. В случая съм го написал на програмиста, защото в крайна сметка той ги прави нещата, в повечето случаи. Евентуално за текста вече отговаря контекст менеджер или пак програмиста, зависи, ако отговаря за това нещо. Важно е да се предаде в ясен вид, защото нямам нищо против програмисти, за колеги, но доста често проявяват инициатива и започват да правят грешки, просто правят не това, което ние сме казвали, защото това все пак идва, всичко идва от нашия опит и от гадлайна на Google. И ясен вид, след това пак ще проверяваме, 20 пъти ще проверяваме как, какво е направил програмиста, за да не правим грешки. И след това доработваме сайта. Много често идват клиенти с сайт, готов сайт, ние сме платили за сайта. Тази агенция го направила, казала, че го оптимизирала. Естествено, повечето веб-дизайн агенции, които създават сайтове за клиенти, естествено твърдят, че техни сайтове са оптимизирани, ще се откриваем за търсачки. Но този процент е много малък. Тоест, много малко сайтове попадат при нас, които да са готови веднага да се изстрелят, веднага да се оптимизират. Така, след това започваме етап 2, класираме. Започваме вече да задействаме вътрешни фактори. Това вече след като сме направили тайтли, заглавия, описания, текстове и така нататък. Започваме с вътрешни фактори. Първото, което нещо трябва да се направи, това е да се засилят социални сигнали. Facebook, лайк, Google Plus, едно бутони. Всичко това вече е задължително. Просто да има на всяка страница и да лайква конкретна страница, където се намира потребител. Натурално натрупване на линкове, това вече е споделяне по форуми, по блогове, отзиви. Ето откъде съм си купил матрак, не ми харесва или ми харесва, или ето тези са много лоши. В повечето случаи, когато хората оставят лоши отзиви за фирми, оставят и линковете на сайта. С което Google вече се бори и до някъде се твърди, че успяват да разберат, че отзива е отрицателен и да не предадат линк тежест, но не ми се вярва в този момент. След като сме натрупали някаква линк маса, започваме повторен одит на вътрешни фактори и да разглеждаме и да работим отново с текстове и даваме задания на клиента да генерира ново съдържание или да пренапише старото. И пак се връщаме да работим на сайта, защото на всеки 3-6 месеца излизат нови неща, които е хубаво да се интегрират в сайта. Това включва тази работа. След това идва етап 3 и отново вътрешни фактори. Затова 80-20. И затова се губи най-много време, защото текстове се губят, текстове губят уникалност. Текстове започват масово да се дублират в сайтове. Кой просто си копира, защото не може да си напише, кой просто го мързи и го копира, кой нарочно го копира, защото толкова много. И просто го крадат. Няма начин да се борим с това, няма как да спрем хората да го крадат, просто пренаписваме. Контрол върху програмиста. Още веднъж трябва да се проверява как са настроени редиректи, ако имало такова задание или ако няма, то е ново, винаги трябва да се проверява. И след всяко техническо задание, проверка, след отговора на програмиста, естествено, когато дава ОК на имейл, че е готов, проверява. 90% в случаите има някакви грешки. Експериментални промени. Винаги се правят експерименти, особено с текстове и наситеността на ключовите думи. Примерно в тази целева страница брой ключови думи не е достатъчно и трябва да се добави, или трябва да се махне, или трябва да се добави още съдържание. Примерно реализация на микроформати. Практиката показва, че да се реализират едни микроформати изискват много време и затова този процес е така експериментален и перманентен. Следващата точка за това, че пак трябва да се връщаме към вътрешните фактори, е, че конкуренцията се пак не са били. И те са хора, и те трябва да бъдат, те искат да печелят. И трябва да се проверява всичко. И контент менеджера, и програмиста, така че да се изпълняват задачите и текстове да се пишат по заданието. И на важно правило на кратко. Казано, контролирате за грешките. Персонала, който изпълнява всички задания, оптимизатор или агенция, нищо, че те много знаят, естествено, няма как да не го признавам, естествено. И пак трябва да контролираме. Ние сме хора и ние правим грешки. Естествено, програмиста и задължително SEO менеджер. Защото всичко може да е окей, може да има трафик, програмистът да се е справил на 6 точки, контент менеджер да си е написал страницата, селс менеджер, примерно, майта пуши, не може да се дигне телефона. Така, значи вътрешните фактори, както казахме, ще има етапа. Първото нещо, това е една сводна таблица с това какво влияние всеки HTML фактор има върху тежестта на ключовите думи. На първо място е тайтъл. Тоест, тайтъл е винаги с най-много тежест. Затова той трябва да е уникален, иначе ако не е уникален, търсачката го приема го за дублирано съдържание и вече се бърка. Не знае точно коя страница да класира, дали една или втора. Той тежестта е паднала, се разделила на две и вие нямате контрол върху това, каква страница се класира, освен че на всичко отгоре губите и позиции за това. Правилна настройка на H1, просто Wordpress така обича много да си слага H1 в заглавието на блога, най-отгоре, което не му е място. Strong, дебеляване, meta description, болдове и така нататък. Значи, може да се вярва на тази таблица на 100%, разбира се, но ако има разминаване в относителните значения, абсолютни стойности се говорят долу също с пропорцията на важността на всеки таг. Може само с таблица да попитам, това ваш анализ на база опита се напише 10% или това е обща статистика на агенция, но не обсуждаваме. Така, и накрая за HTML тагове. Първото нещо, което трябва да се направи, е задължителна валидация към HTML тагове. Защото има тагове, които са смислено текстово значение и всеки таг има своето предназначение. Защо е толкова важно да се валидират поне тези неща, които са изброени тук? Много често H1, H2 и така нататък тагове се използват като част от дизайна или част от менюто, част от навигацията, някъде горе над банера, някъде самото начало на след боди, след отварящия атак на боди, т.е. в текст началото на първата дума да е H1, оттам нататък следва дизайни, банери и така нататък, чак след долу в страницата има текст. H1 или H2 примерно да се пресича или да си е линк, което е груба грешка, и други пресичания на ключовите таги, това пак валидацията ще помогне да се измерят тези неща. Така, тайтъл. Какво отговаря тайтъл? Това е заглавие на страницата и е линк в резултат от търсене в Google. Адски важно, както видяхме, че 100% може да оставят ключовото дума. Още ще повторяме, че всяко заглавие трябва да е уникално. Относно на ситуацията на ключовите думи за Google е предостатъчно само веднъж да се спомене ключовите думи. Естествено, той трябва да е кратък, до 65-70 символа. Може да не е написан в правилен български език от и до, но да е примамлив, съдържателен и естествено да грабва въпроси, да кара хората да кликат и да продават. Много е важно да се мисли за опашката. Специално за портални сайтове, за големи сайтове с много обекти, с много продукти, естествено тайтъл се формира автоматично и е важно какво ще сложим в опашката. Практиката при нас показва, че промяна дори на само едната ключова дума, и тя съответно вече се повтаря в опашката на всеки тайтъл, просто в пъти увеличава класирането по нови ключови думи, които включват тази дума, която сме добавили в тайтъл. Така че опашката също така е важна. H1, H6. Това са втори по значимост след тайтъл. Така трябва правилно да се пише H. Първо, че трябва да се повтаря само веднъж на страницата. Това трябва да е заглавие над текста. Тоест, H1 текст от там нататък продължава контента на вашата целева страница. Примерно, ако нашия тайтъл е матраци, не знам точно какви са матраците, матраци, тези кой си тип, пи онлайн, това да е тайтъл. И не е хубаво този тайтъл да се копира в H1, може да се напише матраци от фирма А. И оттам нататък вече продължаваме с текста. H26, вече това са заглавия на абзаци. Пак се използват само в текста. И задължително да не се използват много като част от дизайна или за първата дума след отварящия атак на боди. Един пример от нас, буквално преди 3 или 4 седмици, коригирахме Wordpress, който обича да се слага в H1 tag в името на блога, т.е. най-отгоре, преди слайдерите, преди целият контент. Той си ги ставя там. Ние го видяхме това, а сайта играеше на първа страница, я втора позиция, я 8, я 9, я 7, я 5, после пак за един ден на втора позиция, после пак ще изглежда. От един месец сменихме H1 и го сложихме на правилно място, точно преди текста. И от тогава, след като се кешира страницата, сайта се закова на втора позиция. И от тогава не е. Така че това не касае само WordPress, това касае и други CMS системи, като цяло всички цели страници, които имат тази груба грешка. Точно в началото на блога. Точно в блога на Иван. Да, блога на Иван, в нашия сайт. Точно и USource, и ще видите къде точно в нашия блог. Ако не е колегирано, сега зависи, може би темата е по-различна и на правилно място. Така, следващия так е болдване или строк. Визуално това привлича просто дебеляване на тръбичка. Каква е разликата между болд и строк? Болд физически дебелява и се използва за хора с увреждания, когато работят щете, то просто го казва по-високо. Строк е логично дебеляване и Google го учита точно стронга, не болд. Т.е. за предпочитане да се използва strong. И естествено не целият текст трябва да е в strong. Добре е ти. Две-три думи, които са ключови, които са важни наистина да се видят в този текст. Така, приключихме с HTML тага. Започваме накратко с съдържанието. Съдържанието постоянно се краде. Няма как да спрем да го копират. И да забраняваме десен бутон, и да не го забраняваме, те хората копират по друг начин, правилно различен. Така че има няколко начина. Това да зададем authorship или publisher с профил Google Plus. Това Васил Точко го казва, има цяла лекция по тази тема. Така че просто трябва да видите презентацията на слайда. И след поява на ново съдържание, или когато стартирате нов сайт, или просто виждате, че вашето съдържание не е индексирано, бързо го споделяте в социални мрежи. Най-добре естествено Google Plus, работа веднага ще го ходи и ще го индексира, и Facebook. Там нататък вече просто това е за социално споделяне. В крайна сметка ние искаме да покараме потребителя на наш сайт. Със съдържанието понякога остават глупави грешки. Пак от опит ще ви го кажа, пак това се случи при нас, да кажем, нескоро. Примерно английското О трябваше да бъде английско, но в думичката SEO. Английското О беше в думичката SEO оптимизация, в оптимизация точно думичката буква О беше не на кирилица, но на латиница. Точно така, човек не може да го види, не може да го забележи. Случайно го видяхме, че Google не болдва в резултати от търсене и се зачудихме защо. След като се проверихме, просто се оказа, че тези букви са сгрешени. Това са глупави грешки. Граматични грешки също така влияят лошо, особено ако са в тайтъла. Имали сме случаи, клиентите просто правят граматични грешки и се класират. Особено в конкурентна ниша, просто Google не ги вижда нещата. И примерно, когато някой CMS, просто я вземе и си отрежи текст. Или я ще отрежи продукта. Това трябва да се внимава. Малко за контент, как да се пише за портали или онлайн магазини. Естествено, че при хиляди или десетки или стотици хиляди продукти няма как да пишем заглавия, описания или камо ли под текстове. Това естествено може да стане с формула, която може да седне спокойно с програмиста да мислите и да я генерирате. Един пример за тайтъл на страница се формира от